очи ги събират. Знаем две, ръце се потриват. Да бе, пълним кисията, да пребирам хартията. Броим кеша с моите, това е бахти магията. Проблемите ни намират, като влезем излизат. Скандират ни имената, нека да ни обиждат. Така ще влезнем с вратата, че ще се самосезират. Така ще вдигнем тълпата, до утре ще аплодират. Ей, 8 те да се чуят на какво съм. Думите спускат ми се като стъл по ръка. Копеле вика ми 8. Получих доста експириенс от моята махла. Неведнъж минах на косъм. Кажи ми ся в тая игра как се очаква да бъда сериозен. Като към успеха си бутам с моя къщ. От главата ми има и мозъкът. Те за Армани лапаха банани и сигурно с хипервитаминоза. Течни рапета на нищо не мязат. Само че не там е въпрос, а в това, че не могат да вършат. Две рими направо ги пише към проза. Няма кой да се изправи срещу нас, всеки брат зад брат, всеки гръб зад гръб. Няма как да ни смачкате, защото от тъп на ръб и от тъп по тъп. Знам, че можеш да ни свалиш дома, от това си личи, че си бокуки. От тук нататък ще проличи, че на тази сцена сме от луд по луд. Продължавам и няма спиране. Някой ден ще проличи, че си просто менте. И ще видиш към главата ти лети паве. С СС крил няма се баваш бе, така ли бе? Курва си умряла бе, газа си дава за 20 стотинки, всички се подиграват бе. Ще спра до тука, шот ми умръзна да ви повтарям бе. Не сте никакви зади, просто хлопета сте. Проблемите ни намират, всички очи ги събират. Знаем две, ръце се потриват. Да бе, пълним кисията, да пребирам хартията. Броим кеша с моите, това е бахти магията. Проблемите ни намират, като влезем излизат. Скандират ни имената, нека да ни обиждат. Така ще влезнем с вратата, че ще се самосезират. Така ще вдигнем тълпата, до утре ще аплодират.